Започваме с червен шалот. Препечен, трябва да почернее. Отпуска цялата влага и сладост и просто го белим. Тя се занимава с това, а аз ще сложа малко джинджифил. Тук имам черен пипер, звездовиден анасон, канела, резене и черен кардамон. Каза да ги запека върху въглищата. Щом ароматът се отдели, веднага ги махам. Така, ще оставя госпожа Хиен да запече и черния кардамон. 2 стигат. Няма как да сложа семената от резене на грила. Затова ще ги запека. Разбърквам ги, докато излезе целият аромат. Ето така. Прибавям и канела. Канелата е малко твърда, така че ще я начупя. Трябва и повече време в тигана от резенето. После ще препека малко черен пипер. Добре, това е готово. Явно джинджифилът и шалотът също. Тя бели всички почернели части и ги слагаме в тенджерата. Готов съм да сложа всичко. Госпожа Хиен обели джинджифила и шалота и ги наряза. Стрих всички подправки и ги вързах в тензух. Ето така. Сега трябва да взема голяма тенджера пълна с вода. Водата идва от кладенеца, ето там. Слагам на котлона. Сега съм готов да сложа да се варят всички продукти. Започвам с телешките кокали. В началото сложете студена вода, не гореща. Може да използвате говежда опашка. Има варианти на фо с пилешко, но аз ще използвам телешки кокали и килограм телешки гърди, което е от корема на кравата. Слагам ги. Джинджифил, червен шалот. Слагам всичко вътре. Кандирана захар, сол, рибен сос, вързопче подправки, слагам да заври. След 2 часа къкрене, гърдите се вадят и госпожа Хиен изгребва всички нечистотии, което е много важно за чист бистър бульон. Към 5 сутринта се подготвят всички съставки за ястието. Гърдите се нарязват и всичко се приготвя за бърза закуска. Фо може да се сервира с шкембе, сухожилия и говежди тестиси. Обаче има и друга популярна версия на фо във Виетнам, сервирана с пиле. Оризовите нудли са важни за всички ястия. Просто ги бланшират в гореща вода за няколко секунди. Минаха 8 часа. Бульонът е готов. Усещам аромата по цялата улица на Ли Куок Су. Госпожа Хиен е сложила щанд. Нямам търпение да опитам. Благодаря. Бульонът е толкова бистър. Първо, опитваме бульона. Това е най-важната част. Храна за душата. Мога да го ям от сутрин до вечер. Това е телешкият бульон на госпожа Хиен с оризови нудли.